Коста от мене отново. И днес си мислех. Аз не знам, не мога да го измисля. Така, тук. Не мога да го увелича повече, за жалост. Но мога да го изместя тук. И тук някъде ще ми бъде снимката. Има. Колко съм хубава. Не, няма. Гледате, защо бе, май. Така. Що ми звъни тебе? Чакай. Окей, готови сме. Мислех си такси бос и после ей тук. Където и такси бос. Където и бе. Ето го. Още в началото било. Окей. Така. Някъде тук ще началото. Защо? Какво стана? Давай по-живо. Окей, съжалявам, че ме виждате малко така. И няма да мога да виждам. Мога да виждам към вас. Не, нещо пак се случи. Нищо не се случи. Окей. Ще гледам някъде към вас. А пък съжалявам за факта за косата ми, но да. Ако видите нещо такова, той означава, че местя. Ако изобщо виждате. Или пък да изместя той. Давай. Така. Така. Окей. Където и нещо е тук. Идва моята количка. Давай сега назадна. Така. Давай и унищожи я. Така, не ще бъдем днеска внимателни. Няма да бъдем внимателни. Не, ще бъдем внимателни. Не видя тук бе моя. Давай. От тук ще мина. Защото съм тъпа. Отей тук. Така. Гледаме къде има човек. Да, това е човек. Не, явно днеска няма да бъде такова. Чакай, Twin 9 ли? Не, ще дам назад, ще взема ето. Вземаме го. Така. Смотря. Окей. Давай, ще се пусне с някой. Ще бъдем внимателни. Давай, докато е зелено. Че ма плаши как е те изведнъж светна. Къде?
Najsjednije. Как malo plaši? О, не, само да се случва същото. Поживо. Najsjednije. Давай, май, давай. Така. Готови сме. И 118 секунди. 118 секунди, бе. Моля! Как може да ми даде? Тебе никога повече няма да качвам. Така. Гледам къде беше оня с тиквата на главата. Тос, да. И то не е с тиква на главата. Е изгазил го Тос. Така. Hello! Ще видим Тос колко ще ми даде. Така. Мали, как не го видях, бе? И че бавна клама. Така, да намалим. О, не, завоя. Нещо май не успях. Така, да намалим вече. Момент само. Момент. Така. Извините, стои нещо. Така. Това ли е дестинацията? Да. Това е. О, ще го кача този после. Това е клоун. Ама, извините ме, господине, ама няма как да минал. Стоп. Не, те ще го качат. И качиха го, бе. Ужас. Само едно. Окей. Си купя нова кола. А пак аз на вас няма да я покажа. Окей. Колата ми е готова. Не. Няма да гледате сега. Как е?
To pozlemy. Oh yeah.